агресивни или безобидни за кучетата без стопани, които се разхождат по врачанските улици. Някои от нашите съграждани ги хранят и им се радват, а други ги гонят. Трети пък се оплакват от агресивни животни, нападнали тях или близките им. Такъв е и случаят на Теди Янкова, чийто 8-годишен син е бил нападнат от бездомно куче. Случаят е станал на 18 септември в жилищен комплекс Дъбника. Аз се разхождах с моя син, пресичахме една улица, като съответно като дете то подскача, тича. И хубавото беше, че той за пръв път беше близо до мен, нали, беше на около метър-два. И тичайки, дори аз не го бях видяла, се спусна едно голямо куче. В смисъл, може би беше толкова голямо. Той имаше ушна марка и благодарение на моята реакция и на един човек, който случайно минаваше оттам, не се случи нещо по-лошо. Детето избяга надалече, едва му го стигнах, после 5-10 минути не можах да го успокоя. Съответно, това е нормална детска реакция, беше много изплашено. Врачанката е сигнализирала в община Враца, като официален отговор ще получи на 3 октомври. Да видим какво се прави по този въпрос, защото аз лично смятам, че кучетата не трябва да бъдат на улицата. Да, това е проблем, който започва да се разширява, да ескалира, защото недобросъвестни граждани, които решават, че повече не могат да гледат своите домашни любимци, изхвърлят ги, но съответно това рефлектира върху всички останали. Период трябва да има и не само за агресивните кучета, защото съответно разбирате, че едно куче няма как да знаете, че е агресивно до момента, в който не нападне някой, не дай се Боже, не се случи нещо лошо. Теди Янкова зададе своите въпроси към община Враца. Как може да се справи община Враца с този проблем, като съответно вече започват да са на кантар нещата, дали живота и здравето на гражданите са по-важни от кучетата, които са на улицата. Малина Коцева също живее в жилищен комплекс Дъбника. Дамата се оплака от увеличената популация на бездомни животни. Парка се събират едно 10 кучета, ако ги преброите сутрин. Не само тук, като се тръгне в този район, който е около 40 блок, има една площадка, също много кучета се събират. Въобще това е така, може би, проблема, който вълнува всички в комплекса. Днес наш екип се разходи в парка в жилищен комплекс Дъбника, където видяхме само едно бездомно животно. Както виждате, уважаеми зрители, не всички от бездомните кучета, от които се оплакват живеещите в района на парка в Дъбника, са лоши. Ето, има изключително добронамерени, които не пречат на никого. Община Враца стриктно спазва програмата за овладяване популацията на бездомни и безстопанствени животни в град Враца и 22-те прилежащи села, поясни доктор Йордан Тодоров, старши експерт здравеопазване. Мерките, които предприема община Враца, са ежемесечно кастрация, вакцинация, чипиране и обезпръстяване на местата на обитаването на животните и в същото време програмата, която засяга не само град Враца, а засяга и селата около град Враца, които са 22 на брой. Средно месечно се обработват около 40 животни на територията на град Враца и на селата около град Враца. За да се докаже, че едно животно е агресивно, се свиква комисия от 3 ветеринарни лекари, преминали специален курс на обучение. Община Враца строго спазва Закона за защита на животните, Закона за ветеринарно-медицинската дейност. По такъв начин се доказва агресивността на едно животно. Иначе всеки може да твърди, че дадено животно е агресивно или не. От община Враца апелират към гражданите. Когато видят изоставено, бездомно животно, изхвърлено в различните краища на града, да ни апелират, да ни се обадят, да ни сигнализират, община Враца ще вземе необходимите мерки, за да може този човек, който е недобросъвестен, да си потърпи съответното наказание.